Здравейте! Аз съм Рая, добре дошли в моя YouTube канал. Днес ви приветствам в гардероба си. Ще разчистваме гардероба ми и искам да ви дам 7 съвета за това как да разчистим бързо гардероба си в рамките на 30 минути. Съвети, които аз ползвам. Може би не толкова системно, но сега съм ги събрала в едно и искам да ги приложа в действителност. Сега заедно да видим как работят на практика и дали наистина ще ни помогнат да разчистим гардероба ни. Моя и после вашите, ако се мотивирате. Това, което искам да кажа е, че аз се опитвам да съм минималист в начина си на живот. Дали ми се получава? Не, процес е. Все още не съм там, където искам да съм, но не съм и там, където мога да съм. Така че съм благодарна за това, където съм и за пътя, който съм изминала, за да съм стигнала до тук. Ще ви покажа това, което работи за мен, какво ползвам аз и надявам се начини на нещата, които споделя с вас, да са ви полезни. Така, Днес ще ви дам 7 съвета за това как да разчистите гардероба си и аз също ще започна от там. Първи съвет при разчистване на гардероб. Използвайте сезонността. Използвайте момента между сезоните, когато вадите, ето пример, летните дрехи в момента, между пролет и лято, още имам и част от зимния си гардероб. Отварям скоба. Гардероба ми е почти капсулен, но малко разширена версия на капсулен гардероб. Обикновено нося рокли. Това ми е най-комфортната дреха и нося рокли целогодишно. Зимата съответно с по-дебел клин, по-плътни рокли. Тази също я нося и зимата, и пролета, и есента. Тази ми е една от целогодишните рокли. После ще ви покажа. Е една от любимите, но зимата спокойно мога да я нося с плътен клин, с бутуши, с сако, с палто отгоре, с някаква жилетка, така че да не ми е хладно, но и материята е достатъчно плътна, за да не ми е топло. Лятото е може би малко по-топло с нея и затова нося в по-прохладни летни дни под 30 градуса, но ми е много комфортна и за мен това е най-важното. Малко точно на коляното е дължината и е такава по-широка и успяваме да скрием коремчето, което все още си пазим от двете бременности. Поздрави на всички мами с коремчета! Обикновено нося рокли. Имам няколко чифта дънки. Другата ми униформа, освен рокля, е дънки с блуза или по-скоро тениска и някаква жилетка. И зависи според сезона каква жилетка, но напоследък се чувствам все по-малко комфортно в дънки и така има повече женска енергия, която иска да излезе от мен под формата на рокли и затова все повече в ежедневието си нося рокли. Така, използвам между сезоните сега, за да сменя, за да прегледам дрехите, да видя какво е за този сезон, какво е преходно е още положението, т.е. има още едно разчистване в момента, в който дойде вече лято, защото тук в Швейцария все още ни е 20 и няколко градуса, до 25 максимум. Това е една от роклите, които нося зимата. Тя, ето така, не съм я закопчала, защото не е удобно после за обличане, първо. Така, това е една от роклите, които нося зимата. Много си обичам. Мисля да я оставя за още месец и ако не я нося, ще я пребера. Докато минавам през роклите и през дрехите, ще ви дам втори съвет за разчистване на гардероба. Като втори съвет е извадете навън всичко, което обичате да носите.
в 80% от времето от ежедневието носим 20% от гардероба си. Това, което в момента аз абсолютно обожавам да нося, е тази рокля, която тук ще оставих тук. Това е другата рокля, която също ми е пролетно-есенно-зимна. Оставяме и нея тук, защото и нея си обичам. Подготвила съм си. Сега ще ви кажа и за него. Третата рокля, която ми е абсолютно любима и със сигурност ще я нося и през лятото. Миналото лято я носих. Не ми беше топло, беше ми приятно. И тя отива на закачалката сред любимите неща. И четвъртата рокля, ето тази. По принцип едно с колан. Любима. И петата ми е нова придобивка. Ето тази по-широка. А-образна ли как се води, не знам точно. Чакайте да я сложим така, за да ни се покаже колко е прекрасна. Тази със сигурност ще ми стане и тя любима, защото е много удобна и да. Нещото, което може би ще пребера, ето тази рокля, тип дънкова. Обичам я, удобно ми е с нея, но смятам, че имам достатъчно... За по-плътна рокля имам вече една. Тази ще я прибера. Другата специфика, която така ще ви споделя, сега ще си сортирам и роклите, които нося вкъщи. Както виждаме, вече съм с една такава. Така, рокли за вкъщи. Ето това е една от роклите, които нося за вкъщи. Защо нося рокли в къщи? Първо ми е удобно, приятно ми е, чувствам се добре и другия момент, че често снимам някакви видеа, било то сега за YouTube канала или за канала на Мама е тук, моята платформа за родители. Това е една от любимите ми рокли за вкъщи. Тя е доста късичка. Харесвам си я, бих я носила и навънка, но е доста къса за навънка. И затова аз я нося вкъщи. Слагаме си я тук. Другата рокля, която много обичам да нося вкъщи, е ето тази. Пак по същата причина. Снимам си видеа. Оставяме роклите на страна, защото сега ще прегледам пуловери, ризи, жилетки. Имам ето тази пола. Тя пък как изглежда. Имам ето тази пола, която си прибирам за зимата. Няма да нося сега, ще ми е доста топло с нея, така че тя отива в при зимните дрехи. Прибираме я. Другото е ето този панталон, с който се здобих също тази година. Така, благодаря, тракате. Ето този панталон. Носих си го зимата. Беше ми много удобно с него. По-плътничък е. Мисля, че има някаква вълна в него, така че и той отива за зимата. Или есента ще го извадя. Друго нещо, което прибирам е това боди. Няма да го нося сега, нямам с какво да го нося. Зимата си го носех с панталона, който видяхте, с полата и блуза отгоре. Сега отива в сторидж. Съвет номер 3. Решете. Ще спреш ли да дрънкаш, моля? Извинявай, само да кажа нещо. Съвет номер 3. Решете какво ще правите с дрехите, които няма да ползвате повече. Това е един добър пример за такава дреха. Това е яке, което имам от... Така. Много си харесвам тия закачалки, но да. Правихме закачалките. Това е едно яке, което имам от няколко години.
рая. 8 години. 8 години купих си го още преди да забременея и да си призная, вече не ми става и е позахабено и ще отиде за дарения. Решете какво ще правите с дрехите, които няма да носите повече, няма да ползвате, дали стават за даряване, да се занесат в някой магазин. Сега, тук има магазини, които са втора ръка, обаче приемат дрехи. Тоест, може да отидете да занесете прани, добре изглеждащи, поддържани дрехи, които са в добро състояние, които могат да продължават да се ползват. Другия вариант, естествено, е да се продадат дрехите или да се рециклират. В случая аз ще даря якето. Но да, решете какво ще правите, направете си... Аз съм си подготвила, ето сега е момента да кажа, подготвила съм си този панер, в който ще сложа всички дрехи, които са за продаване или даряване, или рециклиране, които няма да ползвам вече. И може би ще го оставя една седмица така да се погледаме. И през това време ще направя снимки на нещата, които не ще продавам, ако има такива. И ако с нищо не сме се така сдобрили, продължава пътя. Това ми е домашното комплектче, което много си обичам, но вече става топло за него, така че го прибираме и ще си го извадим есента. Така, на уточнение, имам няколко места, на които държа сезонни дрехи. Долу в килера, в стар куфър държиме всички зимни дрехи, лятото и пролета и есента, и ги вадим, които са за зимата. Тоест наистина много плътни пуловери, някакви сезонни дрехи, като долни такива дрехи за ски, много плътни чорапи. Не се сещам сега друго, но да, зимните якета и ги вадим вече като си стане наистина студено, когато вече няколко слоя по-плътни дрехи не помагат. Другото място, където прибирам дрехи, и то такива, които стават за тези междинни сезони, като пролетта и есента, е тук в гардероба. Имам една голяма кутия, в която ще сложа дрехите, които преди малко определих за прибиране, че ще ми е прекалено топло с тях лятото, но най-вероятно ще ми трябват вече от септември-октомври нататък, и за да не ги смесвам с всички останали и за по-лесно ще ги пребера тук в гардероба. Така, продължаваме. Оставям си това пуловерче за всеки случай. Това е пуловер, който много си обичам, блуза, която много харесвам, но не съм носила от няколко години. Така че следващото правило, следващ съвет номер 4. Отървете се от всичко, което не сте носили предния сезон. Или което не сте носили от няколко сезона, защото имам и такива неща. Тази блузка е една от тях, много си я обичам, наистина, много ми е любима, но вече ми е малка. Купувала съм заедно с дънковото яки преди няколко години и колкото и да ми е любима, ще продължи нататък. Да, отива в коша. Отива в панера, не коша. Така, това са ми две блузи ризи, които нося най-вече зимата, така че те отиват също. Сега нямат място в гардероба ми. Прибираме ги. Тази риза също много си обичам. Също я нося в преходните сезони. Сега за лятото е малко по-плътна като материя. Ще ми е много топло с нея и малко запарва, така че я държа за по-хладно време. Тук има едно сако, което не знам какво да го правя, честно казано. Купих си го, но никога не съм го носила. И тук има едно сако, което си го купих преди 1 или 2 години и почти не съм носила. И благодарение на него ще отидем към съвет номер 5. За такива дрехи, за които се чудите какво да ги правите, харесват ви, но не ги носите. Може да си зададете
следните няколко въпроса. Обичам ли го? Обичам го. Става ли ми? Става ми. Отговаря ли на начина ми на живот в момента? Отговаря ли на лайфстайла ми? Аз съм майка с 2 малки деца. Не отговаря на лайфстайла ми в момента. Може ли да влезе в графа нещо, което трябва да притежаваш? Тръгнах ли да говоря за това, казах ли го, не помня, но ще го кажа пак. Гледам какво значи минимализъм за мен е да имате гардероб, който ви служи. Който не е това, което ми се иска да нося, това, което виждам, че другите носят и аз ще нося, това, което е модерно, това тия неща, които трябва да имам в гардероба си. За мен минимализъм в гардероба значи, че имам неща, единствено, които ми вършат работа, които отговарят, които ми служат, а не аз на тях. Това сако най-вероятно ще го оставя, защото знам, че в скоро време ще има къде да отида с сако, но ще го пребера т.е. отговаря на почти всичко, освен в моменташния ми начин на живот, но покрай бизнеса, който развивам с платформата за родители, най-вероятно това ще се промени и ще ми трябва нещо, което да е малко по-официално и което може прекрасно да съчетава с примерно светлия панталон, който прибираме за зимата, така че сакото отива с панталона. Но, секунда. Но, тук имаме още едно сако, което пак е розово, което обаче вече не ми става. Обичам ли? Обичах, но го носих. Носих ли го? Отговаря ли на лайфстайла ми вече? Не. Това, както разбрахме, все още за сега не. И тук въпросът е, трябват ли ми 2 сака? Не. Не ми трябва, това е по-късно, това е по-дълго, става ми, стои ми по-добре. В такива случаи ако се чудите между 2 неща, ако се чудите дали това, което ви трябва или не, дали да продължи да ви служи или не, облечете го, вижте как се чувствате с него. Харесва ми така на закачалката, харесва ми да си го гледам до другото сако, но нямам нужда от 2 и това не ми става. Така че благодарим му и го пращаме в панера за даряване. Риза. Тази си я носих сега зимата. Иначе малко запарва и за по-топло време не е подходяща, така че отива при зимните дрехи. Графа обичам. Прибирам си пуловерчето ето тук при роклите, защото не знам защо. Така. Графа жилетки. Имаме 3 жилетки, тези са доста плътни, така че те си отиват. Тази е тъничка, става за сега, оставяме. Тук има сега 3 рокли, които не ползвам, не нося вкъщи, отиват за продажба. Якет за дъжд, ще си го пребера, ще си го държа, защото е много тънко и може да отидем на някой хайк и да ми потрябва. Така, любима пола. Нищо няма да кажа повече. Прибираме я, слагаме на закачалка и при любими. Една рокля за вкъщи, която ако не нося и ако не нося този сезон, ще предам нататък. Една дълга пола, която ще нося. Не ми е любима, но ми е много удобна и знам, че ще я нося. Нося си я. Една рокля за вкъщи, още една рокля за вкъщи за по-топло време. Тя ги оставяме ето тук. Така. Минаваме към... Имам една пола, която много носих, когато бях бременна. Тя е много обикновена. Не нося повече, не се сещам за нея
и най-вероятно няма и да я нося. Отива в купчината. Тук имам едни дънки, които си нося, но са доста плътни, така че отиват за следващия сезон. Този сезон не ги носих много. Миналата зима ги носих много, тази зима може би няколко пъти. Ако и другата зима не ги нося, отиват. Един чифт по-тънки дънки. Ще оставя един чифт поне дънки трябва да има в гардероба. И тези тънки са по-плътни. Те отиват за другия сезон. Правило номер 6. Отървете се от всичко, което е захабено, скъсано, има дупчица някъде, има следи от дезодорант. Дори да го обичате, няма нищо по-модерно от това дрехите изглеждат спретнато и чисто за мен. Това е моя съвет към вас. Това ще направя в момента, докато преглеждам ето този шкаф. Намирам за най-трудно разчистването на домашните дрехи, защото там положението е, този е вкъщи, дори да е изцапано нещо, никога не знаеш колко ще ти трябва, Винаги имаме оправдания да не разчистваме домашни дрехи. Поне аз. Ако вие сте така, здравейте. Приятно ми. Така, започвам с тениските, защото те сякаш са ми най-голямата мъка. Не, това не съм носила, даже няма да се замислям. Тази е захабена, отива за рециклиране. Тази не нося вече. Тази ще пребера за сезонна, защото нося с дънки и някаква жилетка, така че я прибирам. Така, това беше добре. Ще си прибера няколко тениски за зимата. Най-вече тези, които си обичам. Тези две черни така и не ги нося, просто не стигам до тях, така че продължават нататък. Тази не ми е комфортна, не ми е удобна вече и не ми стои добре, отива си. Тази си я обичам, оставяме за зимата. Тази вече не нося, не съм я носила този сезон, отива си. И тази оставям за зимата и оставам без тениски, което е чудесно, много се радвам. Всъщност не съм си прибрала в момента прането, така че най-вероятно ще изкочи нещо, но исках да направя първо това разчистване преди да прибера. Този клин го прибирам за другия сезон, защото сега лятото няма да го нося. Имам си едни тук официални клинове. Така, пижами махам, не нося. Това е една от малкото блузи, които имам с дълъг ръкав. Няма да се обяснявам, ползвам я с дънки, така че я прибирам за другия сезон. Така, спортни дрехи. Тези клинове много си ги обичам, но вече не ми стават. Продължават нататък. Имам два спортни потника. Оставям си ги. Правило номер 7. Ако купим нещо, се отърваваме от друго. Така че, за да не става прекалено натрупано в гардероба. Така че, купих си няколко нови неща, от доста неща се отървах и доста неща прибирам, така че гардероба ще е доста по-дишащ. И сега взех си две спортни тениски. Прибирам си ги тук, където ми се освободи мястото от за тениски. Вадя от прането тениска, която не нося. Не ми е приятно. Изхвърлям я. Не я изхвърлям, дарявам я. Имам един бански. Ще видим, може и да ми потрябва скоро.
Прибирам го при спортните плътници. Взех си нов спортен клин. И той отива при плътниците. И банския. Тук са ми регулярните клинове. Имам един сив, два черни. Това ми е другия спортен клин, който си нося. Опитвам да тренирам йога, така там ги нося, затова съм и спортни дрехи. Все още не ми личи, но ще ми проличи, надяваме се. Правим всичко възможно. Тук имам няколко горнища, които изкачат от прането. Прибирам ги за другия сезон. Тук има едно късо клинче, което също си нося. И си го прибирам при другите клинове. Ето ги, 4 клина, ще ви ги покажа след малко. Така. Тениска, бяла, обикновена. Нося си и вкъщи. Остава още една бяла тениска, която също си нося. Удобно ми е. Преминаваме, ще си преместя ето тук клиновете, защото ми се освободи място, и преминаваме към плътниците. Имам тук доста чистене, ще падне. Така, този си отива. Няма даже да му се обяснявам. Захабен, отива за рециклиране. Този остава. Този го пази още от бременността си с първото си дете. Плътник за бременни. Не нося. И цвета не ми допада. Отива си. Същата работа, но този вей и захабен отива за рециклиране. И този също не нося, така че и те отива за продажба. Имам така, остават ни два плътника, те са еднакви. Обикновен бял плътник от Zara. Става за всички сезони. Много приятен, много удобен. Два сами, два еднакви. И тук имам един спортен сутиен. И ми трябва още един обаче. Ще си взема този от H&M. Съм много доволна, сега ще си взема същия, но може би в друг цвят. Нощница. Така. Ето това е всичко, което разчистихме. Сега ще направи една чистка на гащи и чорапи и ще се върна. Ще подредим и ще ви покажа крайния резултат. Се радвам да ми оставите един лайк, да коментирате отдолу, да се абонирате за канала ми и ще се видим в следващото видео. До скоро!